Изпитвате ли болка, чувствителност към топло и студено, болезненост при допир и дъвчене, преоцветяване на зъба, подуване, болезненост и оток на съседните лимфни възли? Тези симптоми предполагат най-често възпаление на зъб вследствие на дълбок кариес или фрактура. Ендодонтията цели да спаси зъбът ви, като премахне бактериите в каналите и да му осигури възможно най-дълъг живот. Понякога обаче симптоми не се наблюдават. Затова е важно да се правят контролни снимки през 1 до 3 години, дори да няма оплаквания. Съвременната ендодонтска практика застъпва лечението на коренови канали с микроскоп. Лечението става чрез подходяща механична и химична обработка на кореновата система, херметично затваряне на каналите и чрез последващо изграждане на зъба и поставянето на корона. В някои случаи се налагат няколко посещения, но в Medical Dent разполагаме с най-високотехнологичната апаратура, нужна за постигането на най-добри резултати за най-кратко време. Болката след умъртвяване на зъб е често срещана и обикновено отшумява до няколко дни след лечението. Свържете се с нас и заедно ще вземем най-доброто решение за вашата усмивка.